Какво става, пичове? Аз съм Monster Gamer и днес ще играем на The Binding of Isaac. Както виждате, аз съм въртнал майката веднъж, т.е. мой приятел я въртна и аз започна нова игра. Ще играем с Isaac и нека да започваме. Това е просто забавление, докато не умра, което ще е много вероятно, защото не съм много добър. Като виждаме на син камък, гръмнеме и естествено съм дъки, аз няма да мога да отворя, защото нямам ключ. Преди да имах ключ, аз ще си го пазя следващото ниво, защото там щеше да има тайна стая, не тайна стая, item room, който може да има вътре в него хубави неща, айтеми, които може да ми трябват, да ми подобрят стрелбата, да правят, да стрелям бомби, всеки такива. И разбира се, ще ме ударят тия мангаби. Не! Така, тази стая ми трогна. Така. Тези много не харесвам, защото стрелят на всички страни. Тези меса гадни, или като там се наричат, аз се викам меса. Салами, всеки такива. Сигурно не са ще умра. Да, тук е края. То се е видяло. Всички го видяха, всички ми виждат края, всички ми виждат края, всички ми виждат края, всички ми виждат края. Аре, убиваме, толкова много искам. И разбира се, ще трябва да ходя на следващото ниво, където тук със сигурно... Сериозно ли? Първо ниво и трябва да имам ключ за item room. Добре, поне с ръце искам. Не знам какво прави това. Явно е нещо на Isaac и са той е малък. Това ме убива. И това беше от мен, хора. Надявам се този клип да ви е харесал. Давайте лайкове, давайте коментари долу под клипа, абонирайте се за мене и кажете дали искате да снимам още на тази игра. Чао!